Здравейте! Може ли да ни се представите и да ни споделите коя наша услуга използвахте? Здравейте, казвам се Майя Желязкова. Използвах услугата MoneyGram, превод на парични преводи от чужбина. Къде използвахте тази услуга? В Нова Загора, при ваши сътрудници, бюро. Откъде научихте за нас и въобще за самата кампания? От страницата ви във Фейсбук. Там съвсем случайно попаднах на тази обява за играта и реших да се включа. А защо решихте да участвате и вярвахте ли, че може да спечелите тази награда? Реших да участвам, защото дъщеря ми и зет ми са в Англия от дълго време. Очакваме бебе и така или иначе трябваше да пътувам, но реших да се включа в играта и щастливата случайност ми се усмихна на мен. Как се почувствахте, когато ви съобщихме, че печелите? Бях безкрайно щастлива, изненадана и щастие за това, че ми беше номер едно това за купуване на билет за очаквано събитие и за посещение при моите деца. А какво бихте казали на всички наши клиенти? Дали има смисъл да участват в подобни игри, които организираме? Има смисъл винаги. Във всеки един от нас дреме някъде заключен късмета и както на мен ми се отключи в момент, в който съм очаквала наистина, така може би и на някой друг може да се случи това, така че участвайте в игрите на точно тази фирма, защото тези млади хора, които работят и за вас през цялото време. Благодарим ви и весело изкарване! И аз благодаря!